В понеделник, 18 септември от 18 часа на Площада пред общината ще бъдат разпънати палатки. Ще започне импровизиран фестивал на игри и изкуства, който ще продължи денонощие, планират организаторите от Гражданска мрежа за Пазете Бедечка. Казусът за парка продължава да е водеща тема за гражданското общество в Стара Загора, въпреки резултатите от проведения местен референдум. Припомняме, че в края на април Палатков Лагер посрещна общинските съветници, като тогава защитниците на Парк Бедечка нощуваха на Площада пред общината. В края на септември на сесия Общинските в града предстои да приемат нов общо устройствен план, с който паркът да бъде запазен. Според гражданската мрежа за пазете бедечка се готви допускане на 8 нови кооперации до Стария Ченар, изграждането на нови хипермаркети и прекъсване на връзката с зеления клин, застрояване на значима част от парка. Затова и защитниците му подготвят протестен 24-часов маратон за пълното му запазване. След една година панери показва се бедечка. Сега и ние можем да направим панери, заявяват те. Исканията им към общината са в новия общостройствен план да не се отреждат нови 5 най-да не се издават разрешителни за строителство, както и да бъде възстановен Стадион Химик. Само преди месец 85% от участвалите в местен референдум казаха да на запазването на парка в максимални граници. Кметът Живко Тодоров, който инициира референдума, започна решаването на въпроса, като предложи собствениците на земи в парка да бъдат обещетени с държавни имоти. Границите на парка обаче са поставени под въпрос, убедени са защитниците, според които е застрашена не само южната част на парка, но и неговата по-гъсто залесена северна територия, където твърдят те са въпросните нови строителни петна, както и парцел на голяма търговска veriga . Vediga.